Боже, тия бройлери, Ненчо, като ги вкараме в парламента за 4 години, за приличат на Штрауси. Те да внимават малинко, защото ако вземат да правят кокошкарски номера, ще им пратим нашата Ева да им ускубе парад. Не нашата Ева, моята Ева. Прости ми. Това, да. До комунизъм няма ли аз спре всичко да е общо, бе. Добре, твоята Ева, добре. Та тая моята Ева, тя направо ги разпердушива до край. Точно така. От известно време е последител на една куриерска фирма, ама аз нищо не мога разбера от тия репортажи, защото само нея гледам. Аз ще кажа тогава. Тази фирма не плаща на част от служителите си. И накрая, Ева, твоята Ева, малинко, стигна до институциите. Ама сериозно, ама що я биха тогава? Не, те само леко я поблъснаха. Но тя смукава ли долу, защото се оплаща? Аз поне само не я гледам и не мога да разбери какво говори. Ами сега ще разбереш. Да видим. Това бива любов от моя страна. Здравейте, скъпи приятели. Аз съм Ева Василинова. В серия от репортажи ви показахме бивши служители на куриерската фирма Старпост, които се оплакаха, че с месеци не са получавали своите хонорари. След това получихме десетки оплаквания от бивши и настоящи служители от цялата страна. Потърсихме за коментар управителката на фирмата Десислава Вълкова, а тя ни посрещна с съмнителни отговори и още нещо. Аз въобще съм ви бутал. Като казвам, че тук ще останете. Няма на някой, на който не са му платени заплатите. Инспекцията по труда ни проверява всяка седмица. И ето ни пред главна инспекция по труда, за да потърсим отговор на въпроса, кой ще защити правата на стотиците потърпевши от Старпост. Госпожа Вълкова каза пред нашата камера, че всяка седмица инспекцията по труда проверява фирмата и не установява никакви нарушения. Вярно ли е това? Не е вярно. Има установени нарушения. Какво се случи след серията от репортажи, които излъчихме? И в момента вършим тази проверка в 5 дирекции. Имаше ли така внезапно изплащане? Да, за съжаление. Отново под страх от санкции е изплатила не поради това, че е задължен по договор. Да, имаше. От началото на миналата година до този момент има около 50 проверки, които сме извършили в Старпост. Има глоби, които са свързани с трудовото законодателство, нали, основно възнаграждения или работно време също така. Да кажем, че има нарушения наистина. Добре, защо съществува една такава фирма, която си позволява всякакъв вид нарушения, очевидно? Не можем да я спреме да съществува, защото е търговски субект, само че има някакво позитивно начало в връзка с възможността да спрем участието на такива фирми в обществени поръчки, с които те да получават европейски... Да разполагат с европейски... Точно така, при положение, че нарушават законодателството. Та, потърпевшите от Старпост се оказва, че са стотици. Ние имаме дори повече от вас сигнали. Тези, които са на граждански договор. Какво се случва с тях и кой трябва да защити техните интереси? Когато един работник работи на граждански договор, той не може да ползва защитата на инспекцията по труда. Единствената защита, която имате, тази от съда. А дали част от тях всъщност не са прикрити трудови договори и колко такива извършени проверки има от вас? А може ние да направим проверка. Работещите на граждански договор трябва да са там. Какво е разрешението на проблема тогава? Истината е, че хората остават със съзнанието и със мисълта, че те ще са винаги безнаказани. Вашето предаване може да спре порочната практика за в бъдеще. Да не се съгласяват куриери на фирмата да започнат работа на граждански договор, знаеки много добре, че тая дейност трябва да се извършва на базата на трудов договор. Не всяка, но тези куриерски услуги, за които има работно време, от които се очаква да полагат труд. А дали Старпост не научават от някъде, примерно, че вие ще правите проверка? Трудно да се каже. По-скоро не трябва да научават и няма как да научат от нас. Най-вече защото ние пазиме в тайна източника на информация. Аз докато работих там имаше 2 проверки от Агенция по труда, като обикновено се обаждаха 2 или 3 дни предварително, за да предупредят, че ще има проверка. Да, и се минаваш през абсолютен инструктаж подробен, какво трябва да се каже, какво трябва да се пише. Работника казва, че са получили инструктаж какво да напишат. Защо са го написали? Категорично Старпост едва ли някой ще го предупреди. Ако работодателя кара работника да лъже контролния орган, в никой случай това не гарантира на работника, че той ще получи възнаграждение. Те няма никога да бъдат наказани, защото инспекцията на труда работи с тях. Това не си мислят хората. Проблема е, че не ви вярват, защото когато шефа им каже, че ще дойдете след 3 дена и вие идвате, те си казват, закона е с тях. Закона не е с тях. Работодателя ги въвежда в заблуждение. С идеята да те да бъдат достатъчно наплашени, дори да влезе след 4 дни, те вече ще са добре инструктирани, какво не трябва да кажат за нарушение.
нарушенията, които техният работодател е допуснал спрямо тях самите. А обещавате ли не, че няма да има такова изтичане на информация? Обещавам, че всички инспектори спазват закона. Единственият изход е да подадете иск. И разбира се, не се съгласявайте да извършвате дейности, които могат да бъдат на трудов договор, на граждански, защото очевидно в този случай няма кой да ви защити. За Господари на ефира, Ева Василина. Уникална държава, уникални граждански договори! Ева! Ева! Така ли на кокле ти е хубаво? Защо бе? Еми не е хубаво, не си връзли така косата и в профил не е така. Еми пък, малинко, ти представяш си, Ева, окей. Ти представяш си обаче, щом гражданските договори са такива. Как плащат по селските договори? По селските договори, Ленчо? Най-много ти плата с 2-3 керамиди, една права лопата. Майко! Абсолютно. Скъпи приятели, призоваваме институциите за по-строг контрол и санкции на фирмите, които принуждават служителите си да приемат некоректни условия на труд. А ние не се отказваме от този случай и продължаваме да следим какво ще стане. Не ние, Ева. Твоята Ева. Не бе. А сега, е не Ева, да.